Здравейте, приятели! Здравейте, колеги! В днешното видео искам да ви направя едно ревю на нещо много интересно, което съм сигурен, че доста малко хора знаят какво представлява. А това е именно ето тази метална пластина, редуцираща метална пластина за плоска котия на Blue Line или Tape Pro, също по-известни. За какво се използва тя и какво представлява? Еще така идва тази метална пластина. Ето е какво представлява. Направена е от нераждаема стомана. Има тук едни извивки, където виждате. И тази редуцираща пластина ви позволява да, разме, да намалите размера на вашата плоска котия за фугиране на фугите на гипсокартона. След като сложите лентите с базука или с банджо, да можете с кутиите, плоските кутии. Ето с такава кутия. Вие да шпакувате фугите изключително бързо и много лесно от земята. Въпросът е, че за първа ръка, втора и трета ръка ви трябват три различни кутии. И точно за това инженерите на най-инновативната фирма, занимаваща се с инструменти за гипсокартон, последните технологии са направили ето тази пластина Blue Line и Tape Pro са направили тази пластина, която фактически редуцира вашия размер на котията. И когато имате котия, която е 25 см, 10 инча, както е, ето тази в случая, тук тази котия е 10 инча или 25 см. С тази пластина ние можем да направим тази котия да бъде 20 см. Да може да използваме една котия за втора ръка и за трета ръка, вместо да купуваме две отделни котии. Това ще ни спести доста пари, тъй като една такава котия въобще не е ефтина, а пък една такава пластина е изключително достъпна и може да ви е много полезна. Така че, тези пластини, приятели, редуцират размера от 25 см на 20 см. Или пък от 25 см на 14 см. Също така за кутии, които са 20 см, има пластина от 20 на 14 см. Или пък за най-малката кутия, която е 14 см, можете да я редуцирате на 7 см и половина. И само с една такава пластина, вие се едно да имате две кутии. Как се монтира тази пластина? Изключително лесно се монтира. Сега ще ви покажа как. Ето я е кутията отдолу. Какво ни представлява? Тази, както ви казах, котия ни е 10 инча и виждате отвора колко е голям. Ето тук. През този отвор излиза материала и с ножа се заглажда. Ето това е ножа. А пък с тази пластина, която я монтираме, ето така, вижте колко се намалява. Отвора на котията. От двете страни е с по един инч или, ако трябва да сме точни, 2,54 см. Значи с 5 см отворът ни става по-малък. И как се монтира тази пластина на нашата котия? Супер лесно са го измислили хората. Не спят, а мислят как да са полезни на другите хора. Значи самата котия. Виждате отстрани има две пластинки. Сега на тази котия има монтирани и водачи за ръбохранители, за да може да се шпаковат и ръбохранители, но все едно тях ги няма не ги гледате. Има тук едни други, други неръждаеми ламаринки, които виждате. И нашата пластина се плъзга под тях. Ето така. Плъзгаме я под тях от предната страна има едни ограничители. Ето тук, надявам се да може да се вижда на камерата добре. Тези ограничители опират в месинговия предпазител на острието. А от задната страна виждате как пластината има едни изкривявания нагоре и едни канали направени точно за уста на колелата. Те се защракват по този начин. И ето това е целият монтаж на пластината. Изключително лесно и изключително бързо се монтира и, както виждате, размерът е с 5 см по-малък, отколкото е стандартния размер на тази котия. Нещо супер гениално, приятели, което е направено и вече е факт. Между другото, до сега само един колега ми е споделял, че си го е правил това съвсем сам. Мисля, че миналата година беше. Честно да си призная, не мога да се сетя кой беше, но ето това е българския ум е способен на всичко, толкова сме изобретателни. То той човек си го беше направил това сам, а за тези от вас, които не ви се занимава да си го правите сами и искате да го си го вземете оригинално за вашата котия Blue Line, ето го решението, направено е, измислено е, това което трябва само да внимавате е да не изкривите тази пластина, така че тя да може да ви служи много, много дълги години. Ако я пазите да не се изкриви, тази пластина ще ви е супер полезна години напред. Как се сваля пластината? От задната страна, където са тези кръчетите, които се опират в уста на колелата, просто се изкарват нагоре от едната страна, от другата страна и пластината я вадим е така виждате много е просто много е полезно и е изключително хитро както се казва, гениалните неща са много прости така че, приятели, колеги такава пластина може да си поръчате вече и в България от линка в описанието където ще може да поръчате и да се възползвате с една котия, вие да шпаковате няколко размера, няколко ръце. Фактически, взимате си котия 25 петица и една пластина и все едно имате две котии. Незаменим помощник за всеки, който прави гипсокартон и иска да шпакова фугите на гипсокартона супер бързо и лесно от земята. Това е всичко от земята, без да се катерите, без да нанасяте материал и да заглаждате. С това бепче вие нанасяте и заглаждате едновременно от земята, благодарение на телескопичната му дръжка. Затова, приятели, още сега може да поръчате вашата пластина от линка в описанието и да се насладите на работата с една котия да правите две ръце покрития. Или ако искате, дори може да си вземете и две пластини и да правите и три ръце или да ползвате тази котия и за ръпитки. Гениално, гениално. Възхитен съм от австралийската фирма Tape Pro. Така че, произведено е в Австралия, нераждаема стомана. Най-доброто: Което може да си намерите на пазара. Всъщност, единствената такава пластина до момента на пазара за плоски кутии. Затова, приятели, както ви казах, поръчайте още сега такава пластина и може да се насладите на работата си. Не забравяйте да споделите това видео с, който. Ще му е много полезно да разбере за тази пластина, тъй като това е един нов продукт и доста малко хора знаят за него. Също така не забравяйте да ни следвате в Facebook, Instagram, YouTube и TikTok. Очаквайте скоро следващото ми видео. Лека вечер ви желая. Не забравяйте, работете умно, а не трудно. Чао!